Айде, започва филмчето. От Кавала потегляме спешно. Не Кавала, от Брино потегляме спешно за Кавала да водим това момче. Тук екстремистче, леко, тук контузено. Тук маничко, там маничко. Я да видим другаде. Я дланта да видим. Отпред дланта така. Дигни длант. Я да видим другата. О, леле, то е жулено от всякъде. Чакай да видим. Момент. Да, чакай от другата страна. Да заснемем. Я дигни ръката. Сандалката е едната леко. Охо, я другата ръка, я дланта. Ай, тя е леко контузена. Да, ето. И сега тръгваме за Кавала в другата посока.